бе, Симо? Абе, нещо да си видел тоя звере, бе, нещо. Леле, това ми изеде пчелните, пчелите тука, бе. Кожарите. Издави ми старото, бе. Арно, шо ми прави? Живо здраво. Шо се мачите тук? Добре дошли. Абе, лане ми избега, ей. Тука с мати ми, с баща ми тука. А, така, така, старията хора. Нещо да приготвиме малко. Да се приготвиме. Абе, ла, ей. Лане ми избега, това време не мога да спам. Това е. 10 години. Та, мене ме ти мари тука. 10 години я води, брат. Ти лане каса с куна. Защо дума, бре? Сигурно нещо беше направила. Защо дума? Думам за една проклета. Вечката, що изеде... Това, че Тиронко си вчера беше там. Медо на пчелите ще изеде. Я га видох. Видели? Дощи беше там. Е, там. Е, значи е тука нека. Но я не може да видя. Да, тука некъде. Тука сигурно на водата може да се. Я се слушам всека вечер. Ама смеяле да излезе. Ама не мога да фанеме, бе, да, но отива. Оти не те познава, иначе не тя ти налети. Не знам. Много е кротка. Ама само, само аз мога да си я фана. Да, бол. Ако имаш опит. Туре, тука не. Ай да видим къде е това. Ай да видим. Деде водата, водата деке. Она тука спада на водата. Ама там де сам не е, виж. Дедото дека вика, я видел там на... Там беше по равнището, горе. Равнище. Тука спада доле на вода. Е, да горе, а нема водата, на доле ти си слея. Е, бре, Лилянтя, кото, открием, нема да те пуша още 10 години. Само много не викате да не спа. Павле, ела. Я тука нека, бе. Тука е сега. Видох те ля. Тя нищо не я блазни. Само с кемененцето тя връземе. Дръж синджиро да си готов, като и засвира, она ще се изправи еднаш. И като... Много голема, бре. И като се наведе па, и тураш халката. Thank you.
Надя, спокойно, 60 години ке те врата. Ке ти си на дюно, бре. И шо пак усти на бриде, знам бе, ке си изпатам пари. Айде, спокойно, спокойно. Ове, да ви же къде до печете. Челите. Ай, милата, дай си сасен джире на ме добър. Дай за на ме ти си ме слушам. Айде, Лилянке. Бай си му. Де, Павле, бай си му, гледате, гледате, у нас има ареса. Позна си ме, милата, позна си ме. Ще ядеш памет, да знаеш, ама. Сега вече разбрах дека... Дедо Пенчо си, дедо Пенчо. Дека си я водил. Заправил своя, заправил своя, новиничка на старианда. Зачение за тебе и радост за мене. Цела година за тебе такова вреше всичко. Душичко мила, 10 години ќе ми страдаш, а я ќе си ратум с тебе. Ќе си ратум. Я тука нещо имам, бре. Калинке, Мари. Леле, Калинке. Лилянке, познаваш ли я, бе? Леле, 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 и не я бе загубила двигом. Леле, леле, леле. Пуста, пуста. Айде, айде, мир. Калинке, Калинке, мирна. Абе, лекте, сестрички бе. Айде така. А, тека помил, бе, тен. Айде, тен, тен, така. Айде, музиката ќе ме украти. Леле, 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 забрали за се двете сестрици. Лилянка и Калинка. Ай, леле, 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 собрали за се. Интернета. Какво ще кажете вие? Шпаковки, замазки, всичко, почки лепиме. Ето, всичко имаме. Вода тързия, шпакли. Айде, Ришко. Дявола, не. За не влиза пропиканя. Айде, да одиме да изкарваме багината. Айде да печелиме да живееме. Айде, Калинке!